Така, продължаваме напред. Та, всяка голяма банка, инвестиционна банка и high net worth компания, с други думи, Apple, Facebook, Twitter, така нататък, ще имат exposure към биткоин, което означава, че ще притежават някакво количество биткоин. Казва Бил Милър, който е милиардер инвеститор. Няма и думи неговите. Ако продаваш в момента биткоин, ти си едно от тези двете. Миньор, който трябва да продаде, за да си покрие разходите, или просто си тъп. Имам доставка и стои оттатъка, не съм разпаковал. Нямам време. След 20 минути трябва да приключи стрима. Нямам време в момента. Крипто, купачите, HUT 8 сърпасват, как се подминават, вече имат над 5000 биткоина, които държат на своят резерв. Значи, по-рано тази година те са сложили като цел да имат 5000 биткоина, а техният биткоин баланс в момента е 5053 биткоина, и са, които в момента струват 430 милиона долара. По време на това 3 месече, което мина, HUT 8 са генерирали 50,3 милиона долара в ревеню, доход, от които от тия 50 канадски долара, които са 40 милиона долара щатски, 18 щатски долара са тяхната такова печалба, така, което е в сравнение с миналата година същото 3 месече, където са били 1 милион канадски долара на загуба. На компанията Total Hash Rate, пълния Hash Rate, което е Bitcoin плюс Ethereum, което е много странно, защо комбинират Bitcoин плюс Ethereum, с напълно различни неща, обикновено ги купаеш едното и другото, и как е, различни машини са и така нататък, но както е, те си знаят защо, са Total 1,7 ексахаша, а пълният Bitcoin Hash Rate на цялата мрежа е 162 ексахаша, просто за, такова, за сравнение. Продължаваме напред. Не, сега гледай го, какво прави, абе, отваряй, бе, сега я отвори майнинг го, тоя биткоин, отваряй, мързелив пастор, I'm done. Хора, имам 20 минути, имаме още 20 таба, през които трябва да минем и след това трябва да изхвърчам физически, добре, съвсем накрая ще го отворя. Интернационалната, как се казва, петрол и газ цена ще бъде в биткоин през следващите 24 месеца. Това е моят prediction. Prediction, нали, означава какво човека очаква. Като, защо го каза този Жусо, мислям си го кажа, как се ще е Жусо, той го каза, защото руският парламент ще се срещне, за да легализира криптоактивите. Като да оценяваш в биткоин, петрола и газта, за мен има огромна логика. Защо? Ами защото петролът и газта са източник на енергия. А какво е биткоин? Ами той реално е една истинска енергия, електрическа енергия, превърната в превърната в биткоин, в друг тип енергия. Но все е енергия. Буквално там се е енкапсулирал, затворил една енергия. За следващите 24 месеца този човек казва, че очаква в биткоин да се мери цената на петрола и на газта. Което обаче е много хубаво, обаче ако това нещо стане, има две възможности. Или щатите ще избухнат, ще кажат, че притежават 10% поне от всичките биткоини, или това, което ще стане, е трета световна война. Това пък е моята предикция. Щатите позволят петродолара да се разпадне, без вече те да са се позиционирали за новата система.